Здравейте, приятели! Не ме гледате, сега ще се оправим, защото преди малко стана. Обляко се, ето ми го... Чакайте. Ето ми го аутфита. Спортната съм, долу-горе. Така, днешното видео ще ви направя Get Ready With Me или по-точно как ще се оправя за училище. Първо вземаме спрея, който ще напръсках ето сега. Четката за средство, което я пръсвам, завеждате да си за такова. И течен серум хидратиращ. Така че първо, да, и балсам. Само да си го взема. Така. Първо слагаме течен серум. Малко. Не знам дали ми хидратира кожата. Три капки. Най-малко. Ето така. Ето така, го размазваме като крем. Нищо няма да не стане. Течен серум. И ще ви държа кожата просто. Сега малко така ми станаха мазни разпръсъте. Да, днеска ми е зле. Защото съм станала. Не мога да говоря докато. Така, завърнах се с видеята, защото по-долу иска да се почина малко. И да, не съм се махнала. Опа! Сега ще си оправим веждите. Всички ме питат, може би, като приятелките ми, как правя веждите. Сега ще покажа. Нали, четката. Сресвам ги просто. Това е. Не правя нищо, сресвам ги. И те само като им кажете, what? Някой замечава. Аз това, която минам, това момиче, това е сестра ми. Който не знае. Така. И сега слагаме балсам. Колко е часа? 7:11. Така. Да се среша. Така. Ами, това беше хора от мен. Чао! До скоро!